Добър ден! Рики, хартиен си. Заповядайте, колежката ще ви даде карта за гласуване. Момент. Да, открих. Хартиен си. Колежката накрая ще ви даде карта за гласуване. Заповядайте за подпис. Лиляна, ето тук. Заповядайте. Да. Заповядайте, господин Борисов. Добър ден. Благодаря за търпението. Добър ден. С хартиена бюлетина или на машина ще С хартиена. Заповядайте, колежката я подготвя. Личната карта, госпожо. Заповядай. Ей, вие снимате така как гласувам. Готово. Още един печат слагаме. Заповядай. Тук. To the right. Thank you. Най-отгоре се става. Заповядайте за Къде? подпис. Ето тук, където е отметката. Благодаря ви. Мерси, успешен ден. Как си кмета? Гласували? Добър ден. Здраво. Добър ден. Леко, извинявайте. Живо здраво. Как е? Ще видим. Абсолютно верно. Добър ден. Много благодаря. Успех. Благодаря. О, Петя, ти си тук? Господин Борисов, Какъв е залогът на тези избори? Какви са шансовете за съставяне на правителство след тези избори? Господин Борисов, каква е вашата преценка? Според мен е много малка, защото ГЕРБ няма да участва в коалиции. Това ясно сме го изразили. Тези, които си позволяват да говорят как нямало с ГЕРБ да се коалират, никой не им е давал съгласие и никакви аванси, че би могло това да се случи. Ние си направихме компромисите с глобки,
в тройни коалиции, в подкрепи, така че не виждам с кой можем да се коалираме в момента. Така че да видим резултатите. Кои са първите закони, които трябва да приеме новия парламент? Нека да го излъчат, тогава ще ги приемат. Ще подкрепите ли като първи акт избор на нов Висш съдебен съвет и главен прокурор? Като минат изборите ще ви кажа. Готови ли сте да играете с Радев или ще бъдете твърда опозиция? Моля? Готови ли сте да играете с Радев или ще бъдете твърда опозиция? Нали преди малко ви го казах. Едно и също ли ще ме питате по 3 пъти или 4 пъти? С Копринков и Радев модела аз няма да се нито коалирам, нито искам да участвам. Предполагам, виждате първите прогнозни резултати. Не ги гледам, защото от страната до сега бях в централата, масов провал на машините. Това мога да кажа. И точно в местата, където ние ги предупредихме, че батериите бъркат избора. И сега какво се получава? Една частна фирма с частни техници, с отверките, обикалят и пипат машините. Това е факта. Не искам да го коментирам. Нито какви са тези хора, проверявани ли са, не са ли, има ли манипулации. Без това не е от голямо значение. Но факта е, че това, което ги предупредихме, в момента масово се случва в Какви страната. са ви доказателствата, че това се случва в провинцията в момента? Нашите рикове, цикове и всички останали звънят и казват какво е положението. Но въпреки това, голяма част от българите, по-голямата част от българите избират да гласуват на машина. Ама това е тяхна работа. Това е демокрацията. И ние сме дали възможност всеки каквото избере това да направи. Ала-балата с машините сме го чували лично от Асен Василев. Така че по някакъв начин трябва да, как да го кажа, да си потвърдат прогнозите. А с бюлетините не се ли случват подобни неща? Ще видим с кой ще се случи повече и как се случва. Смятате ли, че е опасно, че по време на предизборната кампания в България нямаше сериозен дебат за външната политика с оглед на това, което се случва в света и конкретно до нас в Западните Балкани? Ние участвахме всякъде, където ни бяха поканили. Даже в BTV бях потвърдил, че ако има лидерски дебат, ще участвам. Въпросът е, че сериозните теми не се коментират. Не се коментират, защото вие виждате, когато им се зададе такъв въпрос, при ГЕРБ е ясно. Пълна подкрепа за Украйна. Надявам се много и това, което в момента прави президента Тръмп, за разлика от преди 10 дни, да има мирен процес. Разбира се, от това, което чувам, явно е имало подготовка за ядрена бомба, имало е близо половин тон. Това чувам 460 кг. Дали е вярно или не, вече дезинформацията е толкова голяма, че не мога да се ориентирам. Но във всички случаи, в Пакистан, ако се проведе един форум на най-високо равнище и това приключи, ще е от полза. За света ще е от полза. А това, което в Украйна се случва, е ужасно за самите украинци и за самата Европа. И понеже ние имаме много ясни тези по външната политика. ГЕРБ е в сърцето на Европа. ГЕРБ заведе, чакайте, че не трябва да казвам партии, да не ме глобят, извинявам се, ние сме завели държавата и в еврозоната, там където котвата е много силна в момента и се надявам, че тя ще удържи, няма да може да ни отнесе на изток, на някъде, където надявам се тогава народа да го осъзнае. Къде се виждате? В управление или в опозиция? Каква е вашата прогноза? Моята прогноза е, че след тази една година, когато свършихме всички важни работи за държавата, всички, абсолютно всички, но понесохме щети като партия от нашите партньори, а може би и те пък се понесли от нас, нали? Не обвинявам никого, но беше важно за държавата, ние компромиси си ги направихме. Сега, ако някой иска подкрепа за закон, за второ, трето или четвърто, няма повече да подкрепям така, Петя, отговарям на твоя въпрос в момента, както беше в сглобката. Подкрепете промяна на Конституцията, айде разделиме съдебната система на 3, може би сега новите, като ги знам, как действаха ПП и ДБ в сглобката, или, айде, извинявам се, пак либералните формации, нека да ги наречеме, те искаха да разделиме на 3, после предложиха на 2. Много често се връщате към сглобката, но там има конкретни причини за развалянето на сглобката. Да, разбира се. Да, разбира се. Искаха Румяна Бъчварова да стане вътрешен министър. Аз не се съгласих. Единствено и сам. Единствено и сам. Такова нещо не се... Аз съм участника в това.
Те казват, че не е имало и среща в манастира с Асен Василев А и да сте Кирил искали Петков. Калин Стоянов да бъде на важна позиция? Никога. Калин Стоянов, Кирил Петков е жив и здрав, имаше рожден ден преди няколко дни. Пак го пожелавам да е щастлив човек. Деца вика, той успя да се отскубне от това, което живота му причини, но той може да го потвърди. Господин Борисов, как оценявате работата на МВР в борбата с купени вот и цялостна оценка на служебната правителство? Когато се прави голям обир, винаги се пращат, говоря ви като главен секретар, някъде полицаите на друго място. Така че, когато се подготвя големията кражба на вота, там да се занимават на фаната. Ние имаме кметове, по 3 пъти ги викат и им казват да не се занимават с политическа дейност. Не е сериозно. Или кандидат за депутат няма да се занимава с предизборна кампания. Това ли да коментирам? А в същото време виждате, че закараха бюлетини в Шумен, в Добрич, които бяха компрометирани. Ако не ги бяхме видели, какво ще се случи? Така че, сега за да имате за коментари, ГЕРБ няма да участва в коалиции, ясно и точно, за да не търсите повече за такива коментари. Второто, което извън теми, които касаят геостратегическото ни присъствие, защото особено в отбраната, особено в тези неща имат да се свършват много работи и ние там ще бъдем конструктивна опозиция, ако А не по сме отношение първи. на съдебната власт и прокуратурата няма да участвате, така ли да ви Ще участваме, но първо ще мислиме и тогава ще решаваме. А относно плана за възстановяване? Ние го отпушихме. Абсолютно провален план беше. Абсолютно провален план. И 4 години за план за възстановяване не се говореше. Не смятате ли, че е нужно редовно правителство, за да бъдат усвоени останалите средства? Смятам. Затова днеска призовавам и всички наши симпатизанти да отидат да гласуват. Това е глас народен, глас Божий. Просто отговарям на колегите, че такива повече експерименти с партията няма да правим. Да. Това е много важен, както всеки един избор. Може би това ни е 20, 30, не ги знам, не съм ги броил колко са изборите. От тук да гледам. Така че да кажа тогава, изключително проевропейска позиция за Украйна, за Европейската народна партия, за Европейската комисия, за Европейския парламент, за силна Европа. Силна България в силна Европа. Това е ГЕРБ. Благодаря ви. Това е лозунг. Те си слагат лозунги, защото няма какво да си сложат друго. Айде, милички, хубав ден ви желая. Да. До вечера ние сме пак. На всички ви казвам, Как? Айде, Айде, Румен, къде си? Край. Тресата е такъв отгоре. Това е Бойко, това е Неди, това е Иван. Добре да си. Айде! Прибирайте колелата. Най-добре се върти. Най-добре се давай, снимайте. Вие ще колелата ли сте? Поразлага. Друго е. Ама друго е да се ти чуи. Ето е... А това е...
Аз е тук. Никой нищо не каза, което да може да си направят хората реални. Напред са. Какво се случва. И според мен олигархията си намери пак. Айде да си пием.